Здравейте, здравейте! Аз съм Петя, човек лакът брада от канала в YouTube Емил Христов. Сега тук една малко необичайна приказка ще ви разказвам, защото приказката е за малки и големи. Сега ще ме прощава Шалперо, но малко съм я изменил. Така, да започваме приказката. Приказката е Котарака в чизми. Имало едно време един мелничар, който вече бил устарял, като мене, нали? И решил да предаде имуществото си на своите деца. Те били 3 синове. На най-големия дал мелницата, на средния дал каруцата с 2 коня, а па за малкия огледал се, май нищо не останало. Останала е Котарака. Я да му дам аз Котарак. И му дал Котарака. Другите 2 се зарадвали, първите големите братя, а малкият казал: бре, какъв лош късмет бе, намеря ли се падна този Котарак? Какво да направя? Ще почне и аз да ям мишки като него. Обаче Котарака се обадил с човешки глас и казал: ей, не дей съжалявай, бе. Не дей, аз съм вълшебен Котарак и ще те направя богат. Как така ще стане? Ще видиш. И речено, сторено. Отишъл Котарака в гората и хванал малко яребички, занесъл ги в царския дворец. А царя попитал: бре, кой е тук, бе? Какъв си ти? Аз идвам от името на моя господар. Как се казва този господар? Моя господар се казва Карабас Дебелас. Как така? Така се казвам, аз не го познавам. Ще се запознаеш. Добре, ще се запознае. Как да стане това нещо? Утре тръгни по пътя с твоята коляска и ще попиташ да видиш какви той хубави неща има. Има ниви, има лозя, има голямо езеро с риба. Добре, ще проверя тази работа, казал царя. И на другия ден тръгнал с своята коляска и стигнал до една нива, на нея работници. И той ги попитал: бре, работници, на кой е тази нива? А Котарака преди това бил минал и им казал: слушайте, внимавайте какво ще кажете. Като ви питат на кой е тази нива, ще кажете: на Карабас до Дебелас. Добре, ние ще кажем: ти какво ще ни дадеш? Какво ще ви дам? Естествено, ще ви дам малко пари. Добре, благодаря за парите. И чакаме ги. Сега не мога да ви ги дам, защото в момента са в процес на превалутиране. Нали? От лева в евро, и така че не мога веднага да ви ги дам, но вие ще кажете това, защото има и дебел край на тоягата и ще си изгубите и работата, така че внимавайте за кого ще кажете. С една дума, внимавайте за кого ще гласуват. Добре, казали хората. Съгласни сме при това положение. Страх не страх, поне ще чакаме някакви пари. Добре. Продължил царя по-нататък и по същия начин стигнал до едно лозе и попитал, той разбира се и лозарите били обработени от Котарака, и попитал и тях: на кой е това лозе? На кой? На Карабас Дебелас. Той е много имотен. Харесва ми тази работа. И продължил по-натам. Стига до едно езеро с голями риби. И гледа, рибарите ловят големите риби. Питал: на кой са тия голями риби и това хубаво езеро? На кой? На Карабас Дебелас. Така ли? Разбира се, знаете, че Котарак е бил обработил и него. И какво се случва? Котарак отива и гледа един голям замък. А в замъка живеел един такъв великан вълшебник. И той бил много богат. Имал съндък с златни пари, с евро, с лева, с каквото си помислите. Като банка, да? Отишъл той до великана, почукал на голямата врата, отворила се вратата и казал: може ли да поднеса моите почитания и да ви попитам дали действително сте такъв голям вълшебник? Той казал: какво искаш, бе, Котараче? Разбира се, че съм голям вълшебник.
Ами, като си голям вълшебник, превърни се в лъв. Превърнал се той в лъв и изревал: ау, ще ти изям Котарако. Котарака скочил, обаче нали бил пъргав и избягал горе, спасил се, качил се на Полилея. И оттам му казал: слушай сега, видяхте, че ти можеш да се превръщаш в голямо животно, ма може ли се превърнеш в най-малкото животно? Например, в мишка. Да, разбира се. Превърнал се великана в мишка, Котарака това е чакал, скочил, хап, глътнал го на една глътка и се решил въпроса с собствеността на замъка. И оттам нататъка отишъл той и казал: царю, поканвам те в замъка, обаче какво да ти кажа, моя господар му ограбиха дрехите и ще трябва в един вързоп хубави дрехи да ми дадеш. И така, че той иначе няма хубави дрехи, те му ги откраднаха разбойници му ги откраднаха. Хубаво, добре, дал царя дрехите, облекал се най-малкият син и този Котарак, май ще излезе добра работата. И действително работата излезва добра, царя отишъл при него, Котарака бил взел ковчежето с парите, всичко било по мед и масло, царя оженил най-малкият син за дъщеря си и всички заживяли щастливо. И какво е извода от цялата приказка? Ами от цялата приказка, че с ала-бала всичко става. Да, това е фокусника, така направил Котарак. Ала-бала всичко става. Като в нашата приказка тук в България. Ами това е за сега. Благодаря ви за вниманието и благодаря за, ако има някой палец нагоре. Довиждане, до нови срещи!